Кампанията "Тъмната страна на маската" е създадена и достига до вас благодарение на хората в Patreon. Само чрез участието си в платформата правите създаването на материали като този възможно. Приятно гледане! На кой супергерой искате да приличате? Батман е сигурен избор. Таинствен красавец с играчки, на които и Илон Мъск би завидял. Само му пускаш лъча и идва да те спаси. Независимо дали си в Готъм Сити или в Павликени. Айрон Мен е за любителите на Ауди. Екстравагантен милиардер, чието хай-тек костюми правят от всеки чичо супергерой.